Стояние Твое, победи храну славному българскому народу, а сопроти мия даруя, и Твое, сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному Богу народу, нас опротив не я даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Хайде сега и отзад. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Няма сипаме вино, че вземе да се роди нещо друго. Стига толкова, че на кивито не съм много специалист. Нищо, толкова си ражда. Той е в църквата и бе си специалист, пак си ражда. Айде сега, тук навече на музичките. На 1 февруари след Светата литургия, като поръсихме в целия храм кивито, лузята и плодните дръвчета, и ето какво стана. Заваля снежец на 1 февруари след водосвета. Свети Трифоне, спаси Господи! Амин!